Делници е предаването, което гледате. Сега на нашата открита телефонна линия е финансовия експерт Кольо Парамов. Добър ден, господин Парамов. Добър ден, господин Кольо. В разгара, господин Парамов, на пандемията и когато недоволни изпълват площадите на столицата и някои от големите градове на страната, нашата страна влезе в чакалнята на еврозоната и как ще коментирате вие? Защото аз знам, че вие отдавна говорите за това, че трябва да стане. Е, дойде момента, но благоприятен ли е според вас? Това е възможно най-безспорният супер успех за нашата държава, защото ако не бяхме постигнали точно това в този момент, да, нещата може би щяха да придобият коренно различна противоречие и огромна загуба. Това, че успяхме да влеземе този момент в еврозоната, е едно уникално достижение за 1350 годишната история на България. На практика ние работиме много усърдно, както вие знаете, от 10 години и половина с постоянният просперитет за налагане на идеята да се влезне в еврозоната с цел да се почувстваме малко по-добре. Малко по-богати, малко по-силни, малко по-възможни и малко по-независими от българската олигархия, която родихме през последните 30 години. Господин Парамов, мислите ли, че нещо ще се промени за нас, обикновените хора? Дали ще усетим реални изражения чрез приемането ни? Категорично, господин Колев. Няма никакво съмнение по този повод и аз искам да внеса една такава увереност в това отношение, защото днес преди 2 часа съобщиха специално по този повод, че Европейска Централна банка поема директно банковият надзор върху най-значимите банки у нас. Отделно от Франкфурт ще се следят всички банки. Миг Нюс преди 2 часа съобщи за това. Осигурено е тясното сътрудничество на Европейска Централна банка и Банковия съюз. Това означава пълен контрол, тотален контрол на българските банки. Аз се радвам много, че това, което изприказвахме през последните 10 години и половина, това настояване и това бягане с умисъл от олигархията да спъва, да припъва, постоянно да блокира ситуацията по нашето неприемане в Европейска Централна банка, бе много значителен факт от гледна точка на успеха през този период на тази олигархия. Идваме вече в края на този тежък, конфронтационен, тежък, парадоксален период на забогатяване на 1000-2000 човека, които преобърнаха държавата, за да забогатеят до толкова много, че да блокират същността на политика, на влияние, на възможности, на характер, на можене на българският политик. Българският политик придоби фасона на най-отрицателната, на най-тежката, на най-противоречивата, на най-крадливата личност. И това обесърчава всички онези млади хора, които желаят да се развиват в тази насока. Ние с влизането в еврозоната вкарваме една силна, контролна, барометрична бариера, която няма да позволи на всички шмекери в България, които през последните 30 години се надяваха да успеят с наглостта си, с желанието да забогатеят, с желанието да елиминират народа, да обеднее народа, направиха всичко възможно да вкарат тази отрицателна нотка, която вчера, онзи ден и по-онзи ден е на площада в София. Искам да ви попитам и нещо друго. Дали лихвите по кредитите, което е много важно, не само за фирми, но и за обикновените българи, няма да паднат малко след влизането в чакалнята
И това, което се говори, дали наистина няма да има падащи банки. Банки, които се намират така в много лоша финансова ситуация. Лихвите трябва да паднат. Лихвите трябва да паднат. Системата на взаимното обсъждане на схемата по отношение на съществуващи, настоящи и бъдещи банки ще бъде сериозно преразгледана. Всичко това, което е кухо, нереално, неработещо, нездраво, болно и зависимо, трябва да отиде в историята. И силата на българската финансова система от времето на Атанас Буров трябва да бъде като превес на промяната от 34-та до 39-та година, като възмогване, като претопяване на лошото, като преминаване към една силна база и към развитието на голямото бъдеще на България, което е вече европейско, финансово, точно и ясно, а не мечтателно само. Добре, искам да ви попитам нещо. Дали парите на олигарсите, за които непрекъснато говорим, най-после ще излязат на светло? Ето, този въпрос, господин Колев, е много важен. Този въпрос е много важен. Аз искам да ви кажа само за една минута колко загуби имаме по време на прехода, за да не губим времето за празнословие. Загубите по времето на прехода, преизчислени само за управлението в минимален план на Иван Костов, са 18,5-19 милиарда долара. Замяната на брейди облигациите на Милен Велчев са 1,4 милиарда долара. Загубите за БТК са 1,2 милиарда долара. Загубите от Булгартабак са 800 милиона долара. Загубите от ДЗИ са 100 милиона долара. Загубите от Цанков камък са 330 милиона долара. Загубите от замени на земи са 6 милиарда и 100 милиона долара. Загубите от КТБ са 6,5 милиарда долара. От пропуснатите външно-търговски дружества са 1,533 милиарда. От фалита на частните банки са 2,310 милиарда долара. От затваряне на АЕЦ Козлодуй, първи, втори, трети, четвърти блок са 7 милиарда долара. От пропуските при замените допълнително на Парижкия и Лондонския клуб са 1,430 милиарда. И знаете ли колко са общо? 47,7 милиарда долара. И сега нещо интересно. Точно в този момент във всичките офшорни зони в света има 49 милиарда български долари, долари на българи. 49 милиарда. И това е регистрирано. И от ЦРУ, и от всякъде, както се полага. До микрон е регистрирано. И от утре, понеже вече влизаме в чакалната на еврото, никой няма да може да си позволи да внесе повече от 20 000 евро без да бъде засечен. Има и нещо важно. Дали е възможна обесценка на българския лев в тази ситуация? Абсурд. Това в никакъв случай не може да се допусне, не трябва да се допуска и в никакъв случай българската държава, който да е финансов министър или министър-председател, не може да си позволи да помисли камо ли да стартира процедура по съгласие, каквато и да е, между 28 и така нататък финансови министри за промяна. Има 4 основни жалона заедно с базата, които не разрешават такива своеволие. Курса 1,95 към еврото е абсолютна непроменяемост. Строгото съблюдаване паритета в развитието на българските всички банки с необходимата капиталова адекватност. Окончателното приемане на тези мастерски критерии като влизане в чакалнята в банковия съюз
е гаранция, че ние ще бъдем достатъчно контролирани, за да не допуснем тази грешка. И най-вече ние трябва да оттъргуваме в най-грубият план, казано по Атанас Буров, или по модела на превенцията, да не променяме в следващите 5-7 години 10% данъчна ставка на доходната схема на всички в държавата, защото сме много-много бедни. Ние просто сме последни в Европа. И това ще ни даде възможност малко да възмогнем като условие. Друг е въпросът, че има още два междинни жалона, които ни задължават в никакъв случай повече да не правим експерименти с промяна на ДДС и в никакъв случай да не позволяваме схема, която да ни отдели към условието. Ние трябва да направим матрица за нова данъчна и митническа прагматика по разкриване, уточняване на собствеността вътре в страната на всичко онова, което олигархията присвои и което олигархията построи. За това ще бъдат нужни, значи, без покритие да кажем, че ще бъде нужен конфискационен закон. Ще трябва да направим всичко възможно в държавния бюджет, чрез държавните служители, никой да не бъде избран за повече от два държавни мандата. Всеки може да управлява в България на всякакво ниво, от общинският съветник до президента, само два мандата и нищо повече. Сега искам да ви кажа, силата на новия преход. Да ви прочета една кратка новина от преди броени минути. България и Хърватия все още имат работа по стабилизирането на икономиките си и подобряване на техните институции преди да се присъединят към еврото. Това е коментирал членът на борда на Европейската централна банка Фабио Панегуа. Така че България има още работа по стабилизирането на икономиката си преди приемането на еврото. Това как го тълкувате? Фабио се изказа по този въпрос преди точно 9 дни. И ако съм малко по-точен, той е човека, на който ние трябва да свалиме шапка с уважение и благодарност, защото той беше един от най-сериозните застъпници на заседанието на управителния съвет на Европейската централна банка, в което доказателственият план по отношение на необходимостта за включването на нашата държава на Хърватия прие компромисният вариант, че ние не можем повече да бавиме Хърватия и България. Има доста сериозни кусури, знаем тези проблеми, но ние трябва да отворим вратата, защото всякакво отлагане влиза в противоречие с разликата в стандарта на жизнения стандарт на базата, която ще се отрази в последствие като негатив и ще възпроизведе много повече лошо, отколкото днешното хубаво. Добре, това е хубаво, че влязохме в чакалнята. Можем ли да се надяваме и на подобряване на благосъстоянието на нашия народ? Финансовите възможности на пенсионери, на работещи, все пак влизайки в еврозоната, би трябвало поне да се стремим да изравним до някаква степен нашите възнаграждения с тези на европейците. Нашата задача е именно такава. Всякакви други илюзии, празни приказки, политиканстване, залъгване и помеждуточно говорене заради някакво псевдоусловие, видите ли, че ние членуваме тук, там и така нататък, е пукната пара без грош, както казва стария народ. Ние имаме ангажимент да се впишеме в общоевропейската инициатива на баланс на интереса. Ние имаме голям интерес да стабилизираме паричното обращение в страната, което да гарантира едно плавно стабилизиране на личните финанси на хората и доста стабилно организирано общо инвестиционно направление. Ние искаме да махнем тази
корпоративна зависимост от всякъде и да извадиме новите българи, младите българи, силните българи на друг тип пазар, а не до сега зависим от 20 олигарха с 500 носача, с 10 000 чиновника, които да баламосват и да вкарват в клин противоречие всеки един, като започнете от последното село и стигнете до София, да, в партийните централи. Още един въпрос. Възможно ли е обаче за това, което вие говорите, да стабилизираме икономиката, да стабилизираме политическата линия в България при тази ситуация, в която се намира в момента държавата? Да. Никакъв проблем. Сядаме, решаваме, организираме и уточняваме. Ако трябва нова кръгла маса за 24 часа, която да работи именно 24 или 36 часа или 48 часа, сядаме и се разбираме по 10 главни точки в перфектния и ясния план. И организираме система от управление на държавата, която държава организира българския цялостен интерес с всичките му детайлни подробности и моделира факти и прогнози, които са на основание на хазната и на базата на българската пара, която ще даде прогнозен, точен и ясен план какво можем утре да извадим на тезгяха, как да го поднесеме и как да го условим. Иначе всеки може да организира 50, 100 и 150 рейса да отидат до София и да се върнат. И на втория ден пак да ги организира, пак да отидат и да се върнат. Но това не е държавна политика. Това става с организация, с мислене, с стил и с модел. Сега сме 2020 година, а не сме 1923 година да се готвим за септемврийско въстание или нещо друго. Благодаря. Благодаря ви, господин Парамов. При първа възможност ще ви поканим в студиото. Не случайно ви зададох този въпрос, дали сега ще можем да направим тези промени, защото днес за пети пореден път в столицата започва протестът. Недоволството събира много хора към 15 часа и 30 минути. Отново в триъгълника на властта започнаха да идват хора. Техните искания остават същите. Оставка на правителството и главния прокурор Иван Гешев, както и Велико народно събрание. Във Фейсбук страницата, на която беше обявено днешното решение, пише, че има добра новина. Разходките от днес приключват, време за ефективни действия или още по-ефективни бездействия. Това пише в страницата. През изминалите 4 дни протестите започваха пред президентството и преминаваха, както знаете, почти през всички централни улици и булеварди на столицата. Стигна се до блокиране даже на движението на Орлов мост. Тази картина, която виждате от предните протести. Ще помоля колегите да потърсят връзка с нашите колеги там, за да ни покажат не само пред президентството, но и пред Министерския съвет дали има хора. Моля ви, потърсете ги сега, имаме време. Сега ние ще продължим с това, че явно днес нещата няма да протекат по същия начин. В социалните мрежи пише още, че организаторите ще призоват отново за национална стачка. Тази вечер за край на протеста е обявено в 23 часа. Можем сега да чуем и вашите гласове, уважаеми зрители, за да продължим с темата, която току-що анонсирах. Добър ден! Добър ден, господин Колев! Слушам! Браво! Браво на такива българи, които вече осъзнаха, че е дошло времето на промяна. А не децата ни, внуците ни да ходят по чужбина, а ни тук да ги чакаме веднъж в годината да дойдат да се видиме. Искам да попитам. Да. Ало. Колеги, какво става? Ало. Ало.
предаването. Не е затворила, тя свършваше изречение. Добър ден! Ало? Чуваме ли ти, господин Колев? Слушам ви. Здравейте. Здравейте. Значи, имате ли информация какво е състоянието на момчето от полицейско насилие, Кармо Пирогов и околно Белезници, на което ще да му обявят обвинителен акт? Единствената информация е, че е напуснал Пирогов по собствено желание и това е. А дали са го обвинили за нещо? И другото, което ли ви опитам, вие сте много най-добрият журналист, който познавам. Познавам всичките, включително и вас лично, но това е друга тема. Какво е мнението ви за брадати полицаи, които бият хората? Аз полицай с брада не съм виждал. Полицай с брада като джихадист. Ето ти видях на кадрите. Какви са тия полицаи? Аз не съм виждал такъв полицай. Откъде ги докараха? От Сирия ли ги докараха? От Либия ли? Откъде ги докараха тия полицаи? Вие сте прав, но този въпрос при първа възможност ще го зададем на министъра на вътрешните работи. Не знам дали сте го забелязали, че има полицаи с бради, не брадички, брадати, гледам дебели това, полицаи. Гледам това, което извършват колегите, но не забелязвам такова нещо. Прогледайте някои от кадрите къде са. Следи може би имат право да имат бради, не знам, не мога да ви отговоря на този въпрос. Не е значение, но пак да си видяхте дебели, брадати полицаи. Добре, не съм видял. Не това е важно. Момент. Важно е поведението им по време на такива... Да. Арогантно, арогантно. Без да. Това е, нямам до какво да кажа. И другото, което постоянно плюят господин Радев, той излезе без охрана сред хората и си сказа, защо господин Борисов не излезе пред неговите контрпротестиращи да си изкаже. Никой не го видя. Защото той не смее да излезе сред хората. Президента излиза, плюят го, маскарат го, както стат герберите. Борисов не се показа, никъде не се показва. Чукче в Скопие. Вчера даде някакъв репортаж и се оказа в някакъв хотел в Скопие. Това не знам дали е така новина, която не е проверена. Да. В Скопие. Тази новина не е проверена, но Борисов първия ден на протеста, когато ни приеха в чакалнята на еврозоната, излезе сред... тези, които го поддържаха, тогава видяхме и Цвета Караянчева, и министърката на социалните дейности, и много други представители на политическа партия ГЕРБ и народни представители. Не знам днес дали президента ще излезе отново пред протестиращите, но за сега нямаме информация колко хора има вече пред президентството и Министерския съвет. Добър ден! Добър ден! Слушам. Слушам тук разговора ви с някои хора. Хареса ми господин Паранов, което каза. Дал съм на същото мнение с него. Бех в Германия, когато смениха марката с евро. И във всеки един етикет във всички магазини беше отбелязано марки евро. И абсолютно никакво поскъпване не имаше. Даже ми направи впечатление, че беше по-евтино, отколко в България. Там беше 50 евроцента, тук беше 1 лев една кока-кола или една бира, кутийките. Сега, относно другите проблеми, искам да си спомних си една българска поговорка «Прост народ, слаба държава». Какво искаме сега? Да събориме държавата, да дойдат комунистите на власт и да ни върнат там при маймуните, където бехме. Дойдат ли другарите, ни връщат при маймуните. Ти хиляди лева долара, изчезва всичко по магазините. Какво искаме? Прост народ, слаба държава, това е. Какво ще има избори след 5-6 месеца там, колко са близко? И тогава да си излезат и да си докажат това. Господин президента с Решетников избран, с целуват една работа на Путин всичките, като почнеш от добре, много... Добре, За тези думи сега няма смисъл да коментираме и да говорим кой с кого е избран. В края на краищата за президента всички знаят, че е избран с гласовете на 2 милиона и не знам колко. Той излъгаха ги, че голем генерал, че той е комунист бил, бе. Комунист тук, нали? Антон Тодоров му извади кривите ризи, бе. Добре, Той си е комунист. От комунист не става негър, не става бел, бе. Той си е винаги негър. Вижте какво ще ви кажа. По-добре е да си остане комунистъм и да не се пребоядисва, както някои направиха през годините. Точно това правите. Слушам тая Нинова, тя не казаха, добре, съгласен съм, че се краде, че има проблеми. Да, благодаря ви, само да ви кажа, че президента на републиката е избран с 2 милиона 63 хиляди 92 гласа на българите. Излъгани хора.
излагаха ни, че това, че онова и накрая, ами, да нима герберите, както ги наричате, не направиха нищо. Нищо хубаво ли не направиха? Ами всичко плюят, какво стане, ти плюят, аз поводем, когато ги добре, съдържат. Благодаря ви, благодаря ви да чуем още един зрител, колеги, защото наближава времето за рекламите. Благодаря ви, това беше ваша гледна точка, не подлагаме на коментар. Ще чуем и други мнения на наши зрители. Добър ден! Добър ден, господин Колев! Слушам ви! Преди месец и половина-два си предсказах, че коронавирусът ще замине и по него ще замине и Бойко Борисов. Сега, уважаеме господин, преди малко плюва против комунистите, излъгани, налъгани. Уважаеми господине, на вас ще ви кажа следното. Не повишавайте тон, когато говорите с водещи на най-истинската телевизия в България. Тя се казва Евроком. И я слуша цял свят. А аз не съм се представил, понеже вие сигурно ще питате, кой сте вие, бе? Е, моето име е Богомил Лилов от град Чешендил. И на мен не ми пука, ама от никой. И най-многото от такива като вас, където плюват, безнаказваме ще ви кажа, защо, уважаеми господине? Аз съм човек на 70 години и моята пенсия е 182 лева. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Сега искам да ви кажа и нещо друго. Поздрави на Кюстендил. 15 часа и 30 минути трябваше да започне протеста днес пред президентството. Към 16 часа обстановката, видяхте, ние включихме нашите колеги, беше спокойна, полицейското присъствие засилено. Хората тепърва се събират в района. Ще продължим да следим и да включваме нашите колеги. Сега е време за реклама, след което се връщаме в студиото.